тази смяна на Америка с София, как ви действа? Освен, разбира се, часовата разлика. Аз съм свикнала с тази смяна. На мен не ми прави особено впечатление, защото често идвам в България, но тази смяна прави на хора, които не са идвали преди в България, и тя е доста шокираща. Примерно са ми споделяли чужденци, включително американци, започвайки от летището и излизайки на пътя и продължавайки и от шофирането, и от инфраструктурата, сервис, чистотата и така нататък. Много интересно беше, искам да споделя на зрителите, че вие дойдохте с такси и бяхте шокирана, че шофьорът на таксито какво е казал този Google, да не ме излъже ли? Да, значи в софийските таксита обикновено аз вадя Google Maps и аз им давам инструкции, защото те не го правят по някаква причина. И проклинам за кой ли път, че в София няма Uber. Е, да. Може скоро да няма и Airbnb. Да. Имате ли коментар по тази тема? Разбира се, коментарът ми е много, много подобен на Павел Бандилов. На господин Бандилов, и той е специалистът, който да каже за икономическите последици от тази глупост, но това е също свободния пазар. Не може свободния пазар да се задуши. Uber предлага конкуренция, Uber предлага прекрасна услуга. Той навсякъде по света, във всеки един цивилизован голям метрополис, Uber съществува като конкуренция на други превозни платформи или средства. Това, че от тук той го махнаха, това показва задръстенията на хората, които управляват тази държава, показват тяхната недалновидност и показва, че те нямат представа от свободен пазар и от това какво може да донесе той на икономиката. Той може да донесе на икономиката страшно много. Освен това и платежоспособни, доволни клиенти, които избират услугата на база на рейтинг на тези, които предлагат тази услуга. Това също важи и за Booking, Airbnb. Това важи и за Booking, да. Тоест, таксиметровите шофьори, които са с мръсни, с лоши коли и ми надуват главата с глупости и не познават София, никога няма да имат шанс, ако има свободен пазар. Впрочем, единственият смислен аргумент в това, което предлагат Менда Стоянова и Валери Симеонов, е, че искат да събират данъци, което, разбира се, навсякъде по света е абсолютно разбираемо за властите, но е много интересно, дори те в последните поправки, които днес обявиха, не променят възможността да бъдат блокирани световни сайтове като Airbnb, Booking и дори Facebook групите. Добре, те иска да кажа, че тези платформи не плащат данъци в щатите, например. Не. Че българите, които получават пари от това, че дават своя апартамент в Airbnb, не плащат данъци, което е аргумент. Има регулации. Нали, затова има регулации, затова има работеща държава, която да може да се събере данъците. Нали, както се прави. Нали? Това, че те не могат да го направят, това е техен проблем. Не е проблема на бизнеса и на свободния пазар. Това, че те не могат да го регулират адекватно. Сега да говорим по политическите теми. За популистите, всъщност това, което стана днес в Европейския парламент, с това гласуване, в което само двама български депутати, и то от Движението за права и свободи, подкрепиха Истанбулската конвенция. Най-общо казано, резолюцията е за това държавите да приемат тази мярка срещу насилието. Mm-hmm. Какво означава? Това ли е победата на популизма? Да не би да са станали по-малко хомосексуалните двойки в България? Или изобщо... Популизма, както, нали, знаем, всички процъфтява в общества, които са в криза, в които липсват адекватни лидери. И популизма в България, за съжаление, е много присъстващ в последното десетилетие поне. И това не е само популизъм с Истанбулската конвенция и с всичко друго, което, нали, което наблюдаваме като политически дебат в момента. Какво да кажа? Популизма е един временен ефтин подкуп на хора, които са готови да повярват на елементарни мантри. Обикновено с пропагандна цел. Бяхме говорили, кои са тези хора, които гласуват за популисти? Аз искам да се концентрирам върху популистите в управлението в Източна Европа, нали, в бившите соцстрани. И когато разглеждаме, защото аз гледам избирателните резултати,
За тези хора гласуват обикновено хора с по-ниско образование, обикновено хора, които са по-възрастни, това говоря обикновено. Обикновено хора, които са в по-отдалечени от метрополисите неща, хора, които нямат достъп до чужбина повече, хора, които не са космополити, хора, които са индоктринирани в своя мъничек традиционалистки свят, който бива експлоатиран изключително много от тези популисти. Мога да продължа нататъка, но да, за такива хора, такива хора гласуват за подобни им лидери. И само да вметна за протестите в Чехия наскоро, аз чувах коментаторите за това, нали, въпреки всичко, толкова много хора излязоха на улиците. Само да кажа на зрителите, че 89-та година, когато започна велурената, кадифената революция в Прага, вие сте била там и работехте, доколкото разбрах, по вашата дипломна работа. Тоест, видяхте всичко от първа ръка и виждате сега какво става. Да, но аз сега споменах протестите, които са сегашните в Прага, mm-hmm. срещу Бабиш. И хората казват, да, но какво ще направят тези протести? За този човек гласуват над 30% хора в цяла Чехия, които са точно не в столицата, не в големите градове, не образованите, гласуват бедните хора, гласуват хората, които могат да лапат по-лесно мухи от другите. И това е изключително голям проблем на неинформираното население, което пък популистите умишлено се опитват да държат такова, нали? Особено пък България. Също това разделение, като говорим за Източна Европа, това разделение между големите градове и така дълбоката Полша е налично и там. И там. То всъщност държи на власт Качински. Но по-интересното е, че по някакъв начин и дълбоката Америка избира Тръмп. Да не говорим за Салвини и така нататък. Тоест, това не е проблем само на Източна Европа. Аз избягвам да сравнявам Америка и Тръмп с популистите в Източна и Централна Европа. То е по... Появата на Тръмп има много по-дълбоки корени от... И не избягвам да сравнявам появата му с популистите тук. Но... Когато Тръмп дойде, нали, неговата популистка платформа всъщност е една протекционистка платформа, изолационна платформа, той беше много последователен в изпълнението на своите обещания на избирателите. Икономически. В момента Америка процъфтява. Той даде много неща на американците, които те искаха. Нали? Аз не съм тръмпист, никой не искам да ме нападне, нали, че аз защитам. Аз опитвам да дам един обективен поглед върху това, защо Тръмп е избран. И Тръмп не е избран само от хора, примерно в селските райони, отдалечените райони. Тръмп е избран и от хора, които са в големите метрополиси, бизнес-ориентирани и така нататък. И той се изпълни, той направи много добри икономически, за Америка икономически неща. Обаче, не изоставя ли той демократичните така, процеси и гаранции в света? Той се опитва. Защото той не иска да влезе в тази роля на императора на света. Това е по повод, дори това се коментирахме с Елена Поптодорова в това студио по повод посещението на Борисов във Вашингтон. Та не изоставя ли демокрацията в много страни? Тръмп. Той има една много... Значи, проблема на Тръмп, че той е много разделяща личност, конфронтираща личност. И това ме е големия проблем, че той трудно води дебат и когато се конфронтира, не избира с кого и за какво. Нали? Това е имидж, много сериозен имиджов проблем. Меркел, Макрон, но той не иска да изнася демокрация и той го казва в страни, които са, ние дори няма да го цитирам, нали, вулгарна дума, не иска да изнася демокрация в страни, в които не искат демокрация. Той го споменава, той казва, аз не искам да ходя по места, където ни, нали, Америка няма какво да прави. Тоест, това е много прекрасна музика за ушите на много американци, които не искат техните войски да са разпръснати по много конфликтни. А това не е ли прекрасна музика и за много европейски режими, нека да ги наречем така, с авторитарен уклон? Например, говорим за Унгария, говорим за Полша, дори можем да говорим и за България. Защото виждате какво става, например, и не е случайно това фиксиране върху свободата на медиите и върховенството на закона, включително в България, включително в двустранните
двустранното комюнике, да го наречем. Аз когато го казах това нещо на неговата позиция на Трамп, по-скоро беше застрани от третия свят, не от Европейския съюз. Аз не мисля, че Трамп ще изостави... И Америка, да не говорим, защото Трамп не е Америка. Ще изостави по някакъв начин... Източна Европа, нали, и тези страни, защото те са част от НАТО. Той не може да ги неглижира. Какво става в България? Вие специално следите процесите в, така, в дясното. Да, тежка тема. Ами, процесите в дясното, там няма особени развития. За съжаление, ние имаме слаба опозиция. Няма какво да се лъжем за това нещо. Защо? Причините са страшно много. Не знам дали ще имаме време да говорим за тях. Аз съм повтаряла не веднъж. Това е необясним егоцентризъм, елитарност и гносливост на така наречената демократична общност да може да се съюзи и да се разшири. Канибализма сред тези хора е шокиращ. И това продължава десетилетия. И тези хора се на всички избори играят по една и съща формула и по един и същи начин се провалят. Има проблем с лидерството, има проблем с стратегиите, сериозен проблем с пиара. Плодовете на тяхното необединение от последните парламентарни избори, където няма нито един представител на парламентарна демократичната общност, женем сега с този кошмар, който виждаме на всяко институционално ниво. Гражданските организации, за сметка на това пък, мисля, че в тях има много повече потенциал, защото те мислят, че изнасят на гърба си този граждански протест. Дори вижте майките, които успяха да постигнат оставката на Валерий Симеонов и сега са дигнали отново мерника му и дори той казва, че има опасност вторично да бъде демонизиран по повод на гражданските организации. Граждански организации. Да, обаче те не могат да... Те не са политическа сила. Тогава каква е алтернативата? Защо в България не може да бъде това, което беше направено в Истанбул, в Будапешта? Не знам, защото липсва обединение и липсва някаква сила, която е водач. Ние имаме много организации, нали, НПО-та, с свестни каузи, които наистина искат промяна, но всичките те са разхвърлени. И дори се джавкат помежду си. Много смешно. Не мога да разбера защо го правят това нещо. И това е тенденция, която е от години наред. Аз повтарям и пак ще повторя, че докато няма един силен политически субект, обединяващ, много повече. Възможно ли е да се появи в България? Защо да не е възможно? Човек трябва да има някакво желание да го направи. Трябва нови хора, нови лица. Не, че старите хора трябва да се махнат от сцената. Не, но това секстанство и изолационизъм, който наблюдаваме в така наречената демократична общност, е изключително неприятен. Затова ли ви се сърдяте? Защото вие сте, как да кажа, инфлуенсърка. Човек, с вашите постове в Фейсбук, не знам колко хиляди приятели имате и последователи, наистина имате голямо влияние върху демократичната общност и, доколкото разбирам, от тази общност лидерите ви се сърдят. Аз първо съм симпатизант на тази общност и приемам провала политически на тази общност много лично. И понеже съм журналист, който е учен на обективност, аз в Щатите, аз се опитвам да дам мнението си, понеже съм и специалисти по пиар, съм се занимавала с политически пиар, да дам мнението си за процесите, които наблюдавам в България. За съжаление, за много хора, когато казваш мнение, те мислят, че ти ги нападаш по някаква причина, че ти си техен враг. Нали? И аз им казвам синичките бабички, нали? На тези те много се обиждат. Тези хора не знаят как се води дебат. Тези хора са замръзнали някъде в 90-те години и се опитват по този начин да водят политика днес с тази ужасна политическа реалност, която е в България, която аз не си спомням да е била толкова зле. Смисъл? Всъщност от настъпването на авторитаризъм и ограничаването на правата и свободите, разпадането на правовия ред, сливането на властите. Това никога не е било толкова страшно, както сега. А вие имате спомен, разбира се, от преди 89-та година. Това има ли шанс да бъде променено, като говорим за демократичната дясна общност до следващите парламентарни избори? Или отново тя няма да има представителство в парламента?
Ами ако са умни, ще имат и представителство в парламента. И ако водят смислена кампания, ще имат представителство в парламента. Ако избират кандидати не в последния момент и ги представят на своите, на своите избиратели, ще имат повече успех. Моя съвет е да се фокусират върху граждански активисти, а не върху партийни активисти, върху хора, които, както се казва на английски, grassroot, които не са свързани, не излизат точно от партия, излизат от граждански активизъм, както Стела Николова, нали, отново да спомена кандидат за Вара на последните местни избори. Тоест, лица, които са разпознати. Бонев също беше разпознато лице, нали, в изборите за София. Тоест, хора, които правят нещо без да са партийни. Такива хора трябва да намерят и такива хора. Мислите ли, че това ще стане и така да завършваме? Ами ако не са глупави, трябва да стане. Нали, колко да чакаме? А глупави ли са? Ами, често са глупави, да. Колкото и да им симпатизирам, за съжаление, да. 30 години след Тодор Живков, какво се променя в България? Всъщност, той може би беше най-добрият популист. Освен диктатор, разбира се. Много неща се промениха. Аз съм много против тези, които казват, нищо не се е променило. Напротив, България е част от Европейския съюз. И, има говоря за менталитета. Завършваме. Да. За менталитета. Има регрес. Имаше много голям възход. Имаше потенциал в България, който... Аз не може да си представя, че след като влезе в Европейския съюз, ще изчезне или ще регресира благодарение на тези популисти, които наблюдаваме в политиката.